Здравейте, приятели, аз съм Мършек с Пипи, тук при мен е Крал Трол и днес ще играем малко Gravity. В Blox MC серверът, IP-то ще е долу в описанието. И ни се падна някакъв недърмап, разбира се. Всъщност щяхме да играем друго, ама решихме да разнообразим малко. Минах го от първия път. Само аз го Я за минах. малко Само аз го минах. браун те, какво правиш, а? Ай, минах го и второто. Второто е easy peasy. Аз първото не мога да мина. Винаги се удрям в някакви пути. Омага, Че? тия е много труден. Аз ако мина първия, и ще видя какъв е. Много е труден. Аз го минах. Оттям на четвъртия. Как го мина това първото е? От първия път. Това си беше чист късмет. Не беше чист късмет. Какво беше? Омага, не мога да скоча от слаймовете. О май гад, за малко. Що така? Мина го бе, найс. Не, някой е при мен! Не ми скача на слаймовете. Не ми скача слаймовете. Глей, бе! Айде, и второто е Хазар. Третото е лесно. Опа. Как? Някой го мина четвъртото, някой е на петото. Аз тук на третото не съм виждал водата все още. Мина го е. Роял. О, мага, той мап е гад трудния. Айде. Някой го минавам. Това как трябва да се мине, бе? Не успях да се въртя мишката и го минах. Аз съм втори. Сега ще... Аз ще се похна при теб. Чакай, къде трябва да скоча? Така скачам на този път. Опа. За малко пак, бе. Не мога да влезна в тебе. Що правиш там? На средата, виж. Там има пътче. Там на стената трябва да се опънеш на средата и то те завежда при водата. Ей, тук виж. Да. Ама друг го мина. Не си. Виж сега. Сега ще ти кажа. Мина ли го? Да. Браво. Аре, бързо. Имаш 35 секунди. Аз го минах. Аре. Раунд 4. Моето нелюбимо. На мен не ми скачаше майче в слаймовете, защото натисках Space и го минах от първия път. Да. Да отидем към следващото ниво. Никя. И аз го минах. Дами и господа. Пога.
Айде да влезнем още една игра. Добре. Сега. На гагавите 9. 9. Да, 9. Да видим кой ще мине първи джъмпа. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Не. Айде да видим кой ще мине първи джъмпа. Скаджим. Хоп, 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 хоп. Последния мап е най-елементарният от всички. Как не успях да го. Fast food. Аха. Кой това си? С хот-дог. Ония. Който е малко труден. Оп. Омага. Все е на другата страна. С много ми. Добре. Опа. Минал го. Най-накрая. Аз сам се удрям в така, което е доста тъпо. ДНА. ДНА. Омага. Не ми се виждат от клаудите. Yes, мина. Плиз бе. Как да си изключа облаците? Не знам. Video settings. Облаци оф. Не, щях да го мина. Много е труден. И аз само. Все на тъпо стъкло пада. Просто нямам думи. Аз за малко. Плиз. Минах го. От коя страна? От оная. От лявата. От лявата. Там левия диагонал. Warfare. Това е лесен мап. Къде е порталчето? За малко пък. Как го... Той е ник 254 майче е хак. Флай хакер. Къде падна, бе? Папарарирата. Къде трябва да скоча? И някой... втори как да го мина. Почвам да се нервя. Най-накрая го мина, бе. На 5-то ниво съм аз. Как с най-лесното. Бум. Аз съм 4. Бум. Сега ти къде си? Ето тук. Аз все още на второто, аз си излизам. Крайно. Още една игра искаш ли? Ама трябваше да чакам, защото няма мапа. Да. Ако искаш да приключим епизодата тук. И да, приятели, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да лайкнете клипа и да се абонирате. Аз бях Шекспир и до скоро.